Да. Айде. Ивка Бела on the phone. Само преди да започне самия подкаст, искам да се обърна към колегите тук от сценото студио, където са си остали мръсните чаши от кафета и от разни други неща. Не знам какво точно пият, сигурно ракия. Тоджаров ли беше? Да не му объркам фамилията на човека. Тоджаров и Неделчо. Поздрави, приятелчета. Нека да се грижим за студиото с всеобщи така усилия. Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Ивка Бела. Вие сте с поредния епизод на Ивка Бела подкаст. Преди да започнем, разбира се, искам да направя един анонс и той е: ако искате и вие да имате подкаст, ако искате да сте толкова готино осветени, ако искате екип пълен с идеи, тук е мястото. Studio Voice BG. Мога да последвате линка долу в описанието. Още един анонс обещавам, правя последен и вече си представям госта. И то е, че имаме много яка новина и това е, че Ивка Бела има нов канал, Ивка Бела клипове, в който ще се качват много яки неща, ексклюзивни, не ексклюзивни, най-доброто, абе, пиперлива работа, там ще е истината. Оставяме линки за него и вече нямам търпение да представя следващия ми гост, Касим. Здравей, добре дошъл. Няма да те представям като Касим от Игри на волята, но ние се оказахме преди да започваме подкаста, защото вече ти Игри на волята, предполагам, че и на тебе са ти дошли. Не до гуша. От Игри на волята ли съм или от TikTok последно? Ти си май, вече имаш шизофрения, човек. От много места. От много места. Радвам се, наистина, че си ми на гости. Да. Благодаря, че ми прия поканата. Аз също много благодаря за поканата. Много се радвам да бъда тук. Да, страхотно изглеждаш. И мисля, че ни предстои един брутален подкаст. Искам хората да те видят от една друга светлина, защото ти в TikTok правиш много свежи неща. Много забавни. Аз лично имам моменти, където ми е много криво и попадам примерно на твоя видео и ти се кева, ама се смея примерно 10-15 минути. Как ти идват тия видеа, бе? Или просто се спуска факс, защото лично при мен се спуска факс. Еми, знаеш, че факсовете винаги са на лице. Добре, да. Добре да получаваме факсове, да. Но общо взето гледам долу-горе какво върви в момента, какво е тренд. Смъквам си някакви саундчета, ала-бала, каквото ме изкефи, записвам си ги примерно на някоя бележка и така гледам да си ги сгубя в рамките на до 30 секунди, защото все пак в TikTok хората са много нетърпеливи, искат да гледат кратки, бързи, готини, експресивни неща. Динамични. И гледам, да. Динамики. И нали, да ги грабнеш, ако може по възможно най-бързия начин. Та гледам да се съобразя и с това какво върви, и да го направя по мой собствен готин начин. Имало ли е видео, което го правиш, примерно, набелязал си да го правиш в началото на седмицата, обаче правиш всеки ден от седмицата и не ти се получава? Имало ли е някакъв такъв тренд конкретно? Със сигурност е имало. Честно казвам, аз толкова много видеа съм снимал, че даже вече ми се губи бройката. Загубил се пръстта. Имало е моменти, дори в които, примерно, съм пробвал да снимам нещо, почвам в 8-9 часа вечерта и снимам до 2-3 през нощта. Mm-hmm. Нали, да снимам по няколко клипа наведнъж. И просто не спирам, докато не ми се получи. Слагам синята кърпа на главата и това е. Имаш ли любим твой клип? Лично твой. Леле. Може би има един клип, който е с над милион гледания, честно казано. Наистина пожелавам много голям успех. Но така наизус ми е точно трудно да се сетя за какво ставаше. Добре, после очаквам да ми го пратиш, да. Наистина, за да мога да го сложим. Само да кажа, за територията на България 1 милион е изключително много. Да. Защото знаете, че ние сме 6 милиона с... Нали, не точно дали сме 6 милиона. Ти имаш ли някой любим световно известен, дали тиктокър или популярен човек, който прави клипове, от който се вдъхновяваш? Ми, честно казано, няма конкретен човек, от който да се вдъхновявам. Вдъхновявам се от някакви случки от ежедневието или някакви случки, които ми са се случвали на мен или или от когато съм бил малък. И общо взето, докато скролваш в TikTok, може да попаднеш на някое видео, което пък да ти отключи някакви други спомени, оттам тръгва всичко. Тоест, може съвсем спокойно да кажеш, че е личният ти живот отчасти, нали, се препокрива и с клиповете. Това е поне трети или четвърти човек ми го казва това. Да. Аз също забелязвам по себе си. Нещо ми се случи, дали съм в магазина или в колата, нещо правя. И нещо се случва и аз веднага, абе, това мога направя на TikTok. Хората първо не вярват, като го разправям. Mm-hmm. Добре, правиш много образи. Мисля ли си някой да се занимаваш професионално, ти говоря, с актьорско майсторство или нещо такова от сорта? Със сигурност, да. Много хора са ми казвали, че
съм точно за това. Нали, защо не кандидатствам за, нали, актьорско майсторство като специално, защо не се занимавам с това да стана актьор, нали, че много ми се отдава спрямо тези неща, които правя и качвам в TikTok, и, нали, снимам някакви отделни клипчета, които после ги правя в един цял клип, но до момента не съм предприел такава крачка, нали, към това да стана професионален актьор, въпреки че, нали, никога не е късно. Дори съм имал учители, които са ми казвали абсолютно същото нещо, което единствено може само да ме мотивира и надъхва още повече. А така, защо не те мотивира и надъхва да отидеш до тоя надпис и да си подадеш документите на ЕСЕ? Не защото киното в България не е толкова развито, напротив, в последно време българските филми, които се появяват на екран, са много готини, с много голям потенциал, нали, разбира се, стига българската публика да им даде шанс. А българската публика, между другото, е малко критична. Абсолютно. Не малко. Някакси ние сме свикнали да гледаме повече чуждестранни продукции, нали... Малко по-трудно даваме шанс така тук на нашето си, на българското. Но може би защото просто съм тук в България и до някаква степен може би това ме е спрял, защото постоянно се питам, добре, после как ще се реализирам тук, ще има ли, нали, къде, без връзки и такива неща. То това да ти кажа, между другото, въпрос, който се задава всеки един човек. Не само който тръгва се занимава с актьорско майсторство, защото не знам да забравяш по твои приятели, аз имам много такива познати, първо записват някакво висше образование, да кажем HR, и после почва да работи сервитьор или управител в заведе. Нищо общо с това, което учи. Тебе това притеснява. Ти всъщност сега учиш ли? Какво става? Нещо. Има ли обучение? В момента е малко сложна ситуацията при мене, тъй като покрай игрите ми се случиха, нали, някакви неща, но със сигурност имам планове относно това, нали, с какво да се занимавам. Точно в момента не, но за в бъдеще със сигурност. В момента ми се отварят покрай игрите много възможности. Просто искам да се отдам изцяло на тях, тъй като ако не хвана сега, докато е топло-топло всичко, което се случва, мисля, че после вече ще бъде късно, нали, да върна тази позиция, на която съм. Човек цял живот се учи, така или иначе. Има ли нещо, което ти научи в игрите? Не искам да те връщам много натам, но има ли нещо, което си го извади като слоган и сега вече си го имплементирал в живота? Със сигурност нещото, което научих за себе си в игрите, е, че мога да бъда много-много по-търпелив, отколкото съм всъщност. Тъй като аз, особено в реалния живот, искам всичко да се случва по абсолютно възможно най-бързия начин. Да, веднага, ако може на момента. И винаги нямам търпение нещата да се случат. Та там, нали, всичко се случва едно след друго, нали, поред, както си му е реда. И... научих, че мога да бъда наистина много, много търпелив в определени ситуации. Нека да се върна малко по-вначалото. Помниш ли малкия Касим? То всъщност ти не си чак толкова голям, но, нали, всички сме били деца. Каква ти беше първата мечта в живота? И постигнали си я? Първата мечта в живота ми, честно казано, още от малък беше да стана актьор, естествено. Ето, винаги съм искал да бъда... Виждаш, DMS-ка си. Моля ви, хора, дайте да съберем това момче да го вкараме в надпис, ще те вкарам на сила. Наистина, ще те вкарам на сила. И очаквам да гледам български сериали. Добре, благодаря много за подкрепата. Винаги като малък съм си представил как съм, нали, на някоя сцена, на някой голям екран, там под прожекторите, нали, на някой си на червен килим, там сред много известни актьори, звезди, ала-бала. Да, може би като малък това ми е била мечтата, да се гледам на екран. Това е било главното нещо. Да, в някакви филми, да правя някакви луди, откачени неща, да влизам в различни образи. За хората, които не знаят, кажи откъде си, къде си израснал, някакви твои май неща, защото от игрите не знам дали са го разбрали много. Защото тая имаше май по-скоро скандали, първо не те харесаха, после те харесаха, после те издигнаха на пиедестал, че се спраши изключително добре, даже по-добре от някой. Доста така физически подготвени хора. Да. Разкажи повече за себе си. Да. От Русе съм си, смисъл... Значи Руса не се казва така. Руси. От Руси, да. Моля те, уважавай града си сега. Смисъл,
то се личи достатъчно много по-мекия ми акцент, въпреки че се старая да го изчистя, точно, защото ще кажа, че... да. Няма как да объркаш някой човек, който е от Русе и просто говори меко. Та, оттам съм си като цяло, там съм роден, израснал съм там, учил съм там, живял съм там, тренирал съм там, всичко съм правил там, нали, цял живот. А сега къде живееш? Сега покрай игрите много често ми се налага да бъда тук в София, тъй като, нали, ходя напред, назад, насам, натам. По интервюта, по снимки, както сега тук. Да. Да, би ли се премислил да живееш в София? Харесва ли ти повече София от Русе или по-скоро предпочиташ Русе? Със сигурност в София тук е много по-голяма лудница от Русе, някакво да си кривя душата. Но да, честно казано, бих се преместил. Тук има много-много повече неща, отколкото има в Русе. А и може би да бъда честен, че София в момента наистина ми харесва много, но може би това до голяма степен допринасят игрите, нали, че познавам хората от игрите, сега завързвам контакти, приятелства. Вие сте излизате и нон-стоп, вие сте като секта хора. Точно. Нали, в положителен аспект го казвам, не. Да, със сигурност това също допринася изключително много. За това да се адаптирам. И да имаш атмосфера, която да ти се зададе. Защото знаеш, че ако си в някакъв друг град, където не всичко ти е толкова познато, нямаш толкова приятели и познати, които да те, да те вкарат. Трудно е. Да, по-трудно. Когато си в нов, непознат, голям град, не познаваш никого. Трудно е. Но със сигурност той е старт, който имам аз, тук в... тая голяма София. Не е никак малък и много ми помага и харесва ми, наистина много ми харесва. Поставил ли си вече следващата цел? Цели като цяло имам много. Единственото, което трябва да направя, е да ги подредя. Кое след кое следва, да не е някакъв хаос. Естествено, както винаги е при мен. То, между другото, хаоса не е чак толкова лошо. Да. Понякога пък това му е чара да се случат нещата, нали? Да не се случат по някакъв точно определен начин. Сега ще планираш това и това ми дава. Може пък да ти се случи нещо, което да ти промени тотално плановете. Да. Понякога точно, като си направиш планове и някакси се, но някой ти се намесва и ти казва, няма да е точно сега, така. Няма да стане така. Няма да е точно като така. Като си правиш много планове, айде, сега вие как се справиш. Оправи се. Та да, имам много цели и смятам да си ги следвам. Много хора те питат в TikTok, ти си отговарял, какъв си по народност, каква религия изповядваш. Това са важни неща, които искам да ги изчистим. Тук веднъж завинаги повече да не те питат. Да. Аз съм си турчин. В смисъл мисля, че не е тайна за никого. Като цяло, защото то първо, че името ми не е българско, то името ми е с арабски происход. Предполагам, че е имало хора, които какво са се... Какво означава? Значи, всеки път насякъде ме питат и аз все забравям. Мисля, че едното от значенията му означаваше разпределящ. Красив, разпределящ. Нещо такова. Супер. Готино. Да. Просто живея в България. И... това е. Родителите кратко, скромно, ясно. Те също, да. Те са си... смисъл, всички не сме си тук, брат. Да, разбирам те. Значи, има ли си... получава ли си някога... защото аз съм била свидетелка, имала съм мъжото не в моя, но в съседен клас имах едно момче, което много готино, много прилежно, много чисто, много подредено. Беше турчин, той още е жив и здрав, чача, така я говоря за него. И много тормозаха. Имало ли е някакъв такъв момент, където усещаш ясно разграничение между българи и турци. Въпреки, че всички сме под един покрив, както се казва, всички живеем в една държава, всички плащаме едни и същи данъци, едни и същи здравни осигуровки, никога не съм го разбирала това. Да. Ти имал ли си някакви такива кофти моменти? Ами тук положението в България малко, особено, нали, с българските турци е особено. Ще излъжа, ако кажа, че през живота ми не съм се сблъсквал с такива моменти. Смисъл, не мога да потвърдя, нали, че да, така е било, но аз така лично съм го усещал, някакво вътрешно чувство, което ми е казвало, че това в момента се случва точно така, защото не съм българин. Нали, все пак имало е хора, които са ми казвали, ами виж, Касиме, ти не се казваш примерно Красимир, а се казваш Касим. Да. И е нормално нещата да се случват така, но по-голямата част от
нещата, които ми са се случвали и от живота ми, не съм усещал някаква дискриминация или такова пренебрегване заради това, че не съм българин. Дори напротив, имам супер много примери от моя личен живот, както познати, така и непознати, които са се отнасяли с изключително нормално отношение. Да, да. Да. Много приятелски настроени и така общо взето. Да речем, че не да речем, а със сигурност по-голямата част е от позитивната гледна точка. Би ли живял някъде другаде, освен в България? Предполагам mm-hmm. си, обикарал ли си всъщност? Излизал ли си извън държавата? Да, да. Ходил Къде съм... си ходил? Айде сега, почвам да избравам. Ходил съм в Турция, ходил съм в Румъния, в Австрия, в Германия, в Италия, в Франция, в Хърватия, в какво беше Унгария. Mm-hmm. Ходил съм наистина на така, бих казал, стабилна бройка mm-hmm. държави, като за моята възраст. И чувството да пътуваш и не само просто, не просто да пътуваш, а да научаваш нови неща, както за и културата. Да, се да, с нови да, mm-hmm, традиции, на... култури. Mm-hmm, да. В различните държави. Много е готин. Обичам, наистина много обичам да пътувам. Коя следваща дестинация или още не знаеш? Все още не знам коя е следващата дестинация, но се надявам да е някоя така, която да ми донесе екстремни приключения и преживявания. Аз ти пожелавам следващата дестинация да е много надалече, да е поне на 14-15 часа път, yeah. да има палми. Сещай се за какво ти говоря. Хора, пътуйте, между другото, това са едни от най-добре инвестираните пари. Абсолютно. За мене. Заговорихме се за пари. Кажи ми, колко пари трябва да изкарва един мъж в България? Не за да издържа жена си, защото mm-hmm. тук сега ще ми вкарат думи в устата. Колко пари първо на тебе? Ти сега в момента, всъщност сега ще кажеш дали работиш или и какво, но колко пари биха ти били нужни, за да можеш да се справиш? Много е относително наистина, тъй като примерно ако трябва да съпоставя сега София и Русе, примерно в Русе биха ми били необходими много по-малко пари, за да живея един нормален начин 100%. На живота. Да. Докато тук, примерно, биха ми били необходими двойно-тройно повече. Mm-hmm. Да речем, че в Русе с едни 2000 лева човек според мен може да си живее прекрасно в Русе. Ако си имаш нали, апартамент, който да не изплащаш, имаш си кола, жена, дете. Жена, дете. да, добре, да. Вече отидох. Жена, дете. Чакай, че отидаха нещата много в... да, не, дей, така, млади хора сме. Моля те, нали... Не, бе, не че да. Нещо лошо, си поговорим mm-hmm. за семейство. Ти сега работиш и доста хора ги интересуват. Това, като mm-hmm. четаха половината стати мъжа, които са с тебе, това момче сигурно нищо не работи. Но естествено, то... Сега се изхранва само от реклами, от игри на волята си дали е така на труба с парина. Кажи сега, работиш ли? Труба с пари имаш ли? Така. Ако трябва да отговоря дали ми плащат от 8 до 5 или от 9 до чакай, от 9 до 5, за да върша нещо конкретно, не. Преди игрите работех, да, но естествено ми се наложи да прекъсна, тъй като все пак влизам в игрите. И аз ако искам да вляза в игрите, няма как да си позволя. Трябва да се приключат нещата. Да. Преди игрите работих, наложи ми се да прекъсна. Та след игрите не съм подновявал. В момента ми се отварят много възможности и предложения от гледна точка на работа, да смятам въобще да не се бавя и да поема в някаква посока. Просто искам да го обмисля преди да взема решение и да направя крачката. Имам нали, с какво да се захвана, дет се вика. Та, въпрос на време е просто. Струва ми се, че се чудиш обаче в кой... Да. На къде точно има да, те... Чудене, да. Да те завее вятъра. Добре, как се mm-hmm. представяш след 10 години? Много тривиален въпрос, обаче много... Да. Много може да ми кажа за теб. След 10 години си се представям като успял човек, който да има стабилна основа в живота. Основа? Как да я разбирам точно основата? Пари, апартамент, три коли, три жени. Всичко. да, всичко. All in. Да. Абсолютно всичко или нищо е положението. Да. След 10 години общо взето си се представям. Просто да не ми се налага да мисля как ще изкарам аз тази седмица, примерно. И ще има ли с кого да остаря. И някакви такива неща, за които има хора, които наистина много ги премислят с тези неща и много се притесняват, в което
няма много смисъл. Ти овъртинкваш ли нещата? Има някои неща, които ги премислям. Кое, да, например, премисляш прекалено много според тебе? Даже с такова сващата я викаш, човек, просто го направи. Мисъл, има някои неща, които аз съм по-голяма от тебе, мога да ти го кажа. Със сигурност. Трябва да, просто да ги направиш. Да. Кои са тези неща? В коя насока е да не конкретизирам, да, но в коя сфера са? Да речем, че примерно, ако ми се наложи да избирам между две неща, примерно сега, понеже се заговорихме относно това дали работя или не. Да. Ако в момента получа две предложения за работа и двете са наистина много добри, нали, и като заплащане, и като условия, свободно време, абсолютно всичко, това е нещо, над което ще започна да премислям малко повече, отколкото е необходимо, защото все пак аз имам възможност да избирам между две неща, не едно. Сега, ако беше едното, нали, хубаво, айде, някакво го мислиш, давай, прави го. Mm-hmm. Но като са две неща и започвам да го премислям. Ти коя зовеш? Овен. Е, ще кажа, ако си възни нормално, но за овните, вие сте малко по-така с рогата напред. Много хора питат, между другото, коя зодия съм, така че ето вече това, ще знае. Това е характерно за жените. Не знам ти как са зодиите. Ти вярваш в зодии първо? Това е нещо много странно за мен. Общо взето има хора, които ми казват, а, не се занимай с такива глупости, въпреки че има хора, пък, които много се интересуват от такива неща. Mm-hmm. Било то в коя луна си, макъв ти асцендент и всякакви такива неща. Това вече е прекалено. Няма нужда да си бъркаме в луните. Просто, коя зодия си? Това, това, на мен, това ме стига. Има момичета. Знаеш ли? Може би не приличам на зодията си. Не, не приличам на зодията си. Ти си по-скоро, не че си такъв, защото сега ще кажат, че си без характера. Напротив, ти доказа, че си, с много така. Благодаря. Но, защото овните, принципно, винаги тръгват с рогата напред, ти си по-скоро по, как е, дипломатичен. Ти си дипломатичен, овен. Да кажем. Нали, ти дипломатичен ли си? Ми, може би има моменти, в които да, наистина съм, но през повечето време се старая да гледам над нещата, нали, да не приемам прекалено на сериозно всичко това, което се случва, защото пък в крайна сметка никога не знаеш какво ще поднесе живота и дали утре това нещо, за което, нали, гледаш по толкова дипломатичен начин над него, дали пък няма да се случи нещо, което да ти преобърне живота или не знам. Старая се просто в повечето ситуации да гледам по не толкова, как да кажа, натоварваш начин над нещата. Има ли моменти, където седиш, първо нещо не ти хареса, обаче си замълчаваш, за да не се комфортираш? Има, има. Няма да си крива душата, че има такива моменти. Но що го правиш? Ми, може би, защото още от малък така съм си свикнал, че като има нещо, което, примерно, не ми харесва в даден човек, ситуация или каквото и да е там, за да не убия човека, смисъл от уважение да не го кажа, въпреки че така малко... Ти му правиш малко мъчешка суха. Да. Да, да. И просто, нали... Не знам. За да не убия човека. Да не кажа нещо гадно, да не се почувства гадно и такива неща. Въпреки че, според мен, е по-доброто нещо, което мога да направя в случая, е да си кажа това, което мисля, не да го задържам в себе си, защото така се натрупват някакви неща, които после се питам, добре, сега това трябваше ли да го кажа, не трябваше ли, ама защо го задържах в себе си. А мен това също много ме измучва. Аз съм имал много такива моменти и до ден днешен имам. То човек се учи, докато е жив. Да. Има ли нещо в характера, което ако можеш, щеше да промениш? Е, сега тук ще тракнаме, спроси да го промениш. Да съм по-решителен, със сигурност. Ех. Да съм по-решителен. Това е страшна драма. А има ли нещо, което много си харесваш характера и в никакъв случай не би го променил за нищо и за никого? Винаги съм готов да помогна. Дори да знам, че това ще ми навреди. Доста често по смисъл ми се е налагало да помагам, примерно с нещо на някого. Дори понякога пренебрегвам себе си, за да помогна на някой друг. И да, по някой път се чувствам гадно, пренебрегвам нещата, които имам аз да свърша и да направя, но пък, честно казвам, това качество не бих го заменил, защото смятам пък, че е много ценно в дадени моменти. И, абе, смятам, че който си струва да види и да оцени това качество, в теб ще го направи. Искам ти кажа, че много е важно да бъдем добри и някой ден света ще спре да се върти, защото хората не са добри един към друг и не си помага, така че това качество наистина е много ценно. А ревнив ли си? Зависи. От кое? Зависи за какво трябва да съм. Добре, да кажем, примерно имаш отношение с дадена мацка.
Но... И тя ти даде повод. Да. Ти излезе първо на петък вечер някъде навънка с приятели. Мара ще да кажа много грозно дума. Направила се да изглежда хубава. О, не, за такива неща да. Няма как да бъде. Обаче спира да ти пише, слушай. Обаче спира да ти пише и ти почваш вече. То те чувърка, мене ще ме чувърка това нещо. Няма как да се случи. Би ли прено отишло да провериш в дискотеката, какво става? А, зависи. Пак зависи, естествено. Ле, ти наистина си нарешително момче. Слушай, те ще ти откраднат. Ти рукът се сетиш, ще ти откраднат. Винаги в такива ситуации почвам да си мисля, нали, добре, че може би нещо може на човека да му е паднала батерията или да се е случило нещо, да няма възможност да отговори. Абе, винаги си намирам някакви такива причини, които да са добри, позитивни, нали, от положителната страна. Не да си мисля някакви такива по-гадни неща. И това е малко черта, която да речем, че трябва да коригирам до някаква степен. По-скоро да я доизгладя, защото в много ситуация е тая наивност, дето я имам, не е в моя полза. Довърчив си много, според мен. Да. Тебе ти личи, ти веднага, веднага претопяваш следовете. Между другото, имаш уникалната възможност да претопяваш следове с някой, но ти го казвам, защото ти правя чепка. Много малко хора могат да го правят и е страшен плюс. Така че го използвай в... Помага доста ситуации. Да, ревността според тебе нужна ли е в едни взаимоотношения, въпреки че всъщност ти има ли си... Първо ти задам въпроса. Има ли си дълги взаимоотношения? Не, нямал съм. Но според мен този въпрос, който ми задаваш, дали е необходимо да има ревнивост, ако един човек дава повод да има, може би тогава е логично и адекватно да има. Ако този човек не ти дава повод, то тогава не мисля, че има нужда ти да си втълпяваш някакви неща, примерно да се вика да си правиш скандали от само себе си, нали, да драматизираш, е скучно, да. Да. Има някои хора, които го правят доста често. Да, да. Но ако хора този без човек, работа. Ако този човек не ти дава повод, а на теб просто ти е скучно и заради това вече почваш да търсиш подволът или да намираш някакви причини просто да се захванеш за щяло и нещало, мисля, че тогава е много излишно и даже токсично. А за изневерите? Какво би казал като... В смисъл, колко ти е била най-дългата връзка? 2, 3, 6 месеца, година. Аз между другото съм нямал така сериозна връзка. Ако трябва да говоря за някакви от детската градина, като съм бил по-малък, някакви такива. Чакай сега. Чакай сега. Връзки от детската градина. Ти комикаш. Аз между другото си помня първото гадже в детската ми градина. Си имал вафлата. Сега е, поздравявам те, не съм го виждал тогава. Това честно няма го позна. Ти помниш ли си първото гадже? Чакай сега. Те колко детската много ли беше или в училище? Дай да не излъжа. Добре, да кажем в училище, че е била. Сега нормално е, нали? Знаеш, че е тъй като изпърт хормоните в даскало. Почваш да... Поне при мен беше така. Почваш да ти шарат очите. Ама такава по-сериозна наистина не е съмнявам. Докато... Колко ти е била? Айде, не най-дългата. Въобще не ги помня. Бе, те я... Първо, 2 месеца има уля. Кажи да. Наистина въобще не помня, човек. Те я детските, то даже не е връзка. Им някакво такова... Аз много си те харесвам сега, ами... Добре е да станем гаджета. Да, това са детските неща. Там SMS четава бала. А сега скочи ли имаш другото интереса? Да. Към те. Особено от към момичета. Така. Ого. Да, а момчета пишат ли? Всякакви хора ми пишат. Момичета, момчета. Момчета, травестити. Каквото сетиш, нещата има бол. Всякакви хора, всякакви съобщения. Да, всякакви хора за всякакъв момент. Абсолютно. Добре, да, хубаво е да правя процедури, преди да почвам да говорим, но не ги направих. Кажи ми сега, пишат някакви неща в коментарите, че всъщност ти не харесваш момичета. Вярно или невярно е това? Ако искаш, не отговаря. Смисъл, че... Че харесваш момчета. Не, това не е вярно. Това може би предполагам, че тези коментари са, защото съм нямал връзка. Въпреки, че те хората всъщност не... няма как да знаят имал ли съм, нямал ли съм. Дайто ти тук го казвам. Да. Няма си връзка. Ама ти си, може ти си би... много малък. Да. Крайна сметка, да. Предполагам, че това е до някаква степен заради външния ми вид смисъл, защото не съм някакъв. Гръцки бог. Да. Нямам си и на представа какво поражда тези коментари. Може би някои хора избиват комплекси по такъв начин. Нямам идея. Тебе това дразни ли те, защото предполагам, че ги виждаш? Няма как да не ги виждаш. Виждам абсолютно всичко. Жегва ли те много?
чисто конкретно от такъв тип коментари. Прето, ти си ке, ти си не знам си какво. Няма абсолютно нищо лошо в това да си. Но в крайна сметка, като ти си знаеш, че не си, потискалите, каралите да кажеш, бе, хора, спрете вече, нали... Нито ме потиска, нито нищо друго. Аз дори не трия коментари и някакви такива, браво, не блокирам хора, браво, защото да, смятам, че това, ако го правиш, просто може би има нещо. Може би има нещо. Ако ти го правиш, може би има нещо, което те кара да го правиш, но аз не съм такъв човек и даже оценявам, но градивната критика я оценявам, не тези коментари, но нито ме жегва, нито нищо, някак да ме засегне нещо, което ми го е написал човек, който ме е виждал само било то по екран или по телефон и дори не ме познал в реалния живот. Да се вика, не сте се разменеви три приказки. Не е видял, що за човек си почва един хранеш. Абсолютно. Човек, аз видях, тебе много те хейтат. Не мога, имаше, да разбера, имаше, да. Не мога да разбера, що предположение, че ти си позитивен човек. Може би в игрите аз сега, нали, да не изложа нещо, защото не съм гледала всичко, но имаше един момент, където ти нещо не се беше справил и те отдолу. Мале, леле, един направо черпака, разбираш, сипваха. Да, е, така. Ти тогава имаш ли някакъв... няма как да не ти е станало гадно. Със сигурност, да. Гадничко си беше. Как го преживя това нещо? Плюса при мен беше, че аз имах някакъв опит преди това с TikTok. И там е страшна малачка. Да. Там просто няма да коментирам. Там ти идват някакви още по-гадни коментари. И то от деца на супер малка възраст. Деца вика от трети, четвърти, пети клас. Да, и главно от анонимни профили. Със сигурност беше гадно, но до някаква степен ги разбирам, до някаква степен не. В смисъл, ти няма как да си изградиш цялостно мнение за един човек и да седнеш, да премислиш ти какво ще напишеш редове на ред, някакъв хейт коментар. Някои хора, наистина, те направо пишат, ти го разбираш. Да, ферман, цял ферман. Ферман, добре, как? Те как се отделят от времето да напишат, ти си... Сядаш ти в Facebook хора, коментарите. Наистина, никога не съм го разбирала това нещо. Ти правил ли си го, писал ли си някой лош коментар? Не мисля, че съм го правил, защото когато... Аз когато не мога да кажа нещо позитивно, положително за някой човек, просто минавам нататък. Направете го и вие, аз също го правя. Ако нещо не ми хареса, просто... По-доброто нещо. Просто бутам нагоре. Матка. Не съм го видял. Не, смисъл, видял съм го сега, прино. Ако с някой мой близък приятел, може да си го изкоментира, прино, това не ми хареса. Ама да тръгна да пиша аз коментари на нечий труд. Защото дори TikTok е труд. Ти си отделил прено 2 часа или 30 минути, 30 секунди да си отделил. Не, това проблема е, че ти си отделил от времето, за да го видят някакви хора и прено някакви хора ти се израдват. Как според тебе, какъв съвет би дал на човек, който сега те първа влиза в TikTok за хейт вълната, което предстои, защото тя предстои. Те винаги идват като телешки кафтета, пляскате. Особено в началото, когато нямаш толкова голяма аудитория и когато всички виждат, че кой си ти, нали, там някой си дето прави, качва видеа, дето нямаш абсолютно никакво влияние. На къв се правиш? Да, това пък ми е най-любим. Къв си ти, нали? Опитваш се и ти да станеш, нали, известен или някакви такива неща. Да бих посъветвал хората, на които те първа им предстои това нещо, въпреки всичките тези гадни, лоши хейтърски коментари, да продължават напред, защото в крайна сметка тези коментари са от хора, които дори нямат смелостта да застанат със собственото си лице и да ти го, хайде да ти го напишат най-малкото. Но на мен лично не ми се е случило примерно на живо тези неща като коментари, които получавам, някой да дойде и да ми ги каже тези неща на живо. Няма някакъв такъв момент, който е така, бе, мен между другото един път ми се случи и то беше много лош тайминг, защото бях във Варна, снимаха епизод тогава, задавах въпроси на хората по улицата, бях с майка ми. Да. И майка ми дошла да се видим, примерно ние сме се вижили от 3 месеца, човек, супер гън. Някакви хора минават и имаше, не знам ли сеща, един клип, където обяснявам за свирките. И минава едно момче, малко на 5 или 6 години. Не, 5-6 години, едва ли е било, ама първо на 10 години и казва Ивка свирката. Мале, потънах ли в земята, човек? Потънах в земята направо. И така само майка ми се обръща и вика, за какво става въпрос? И аз вече нямаше как да ни разкажа историята.
толкова зле никога не се бях чувствала. Не го пожелавам на никого, дано да не ви се случва и на вас, но е хубаво, че на тебе не ти се случва. Защото вече тогава ти няма и как да реагираш. Той да реагираш. Или трябва да се сбиете, или трябва просто да кажа, бе, или ти да го нахраниш, което пък още по-зле. Ако е някаква градивна критика, супер. Да. Даже ще се радвам, ако нали наживо дойде някой и ме е критикувано градивно. Ако е нещо такова, нали, ти не ставаш за нищо, теб не става нищо, еми как го прецени? Как го прецени? Като дори не знаеш през какво съм минал, какво се случва в личния ми живот, какво съм направил, какво съм постигнал. Не знам. И някой да дойде да ти пише там. Е, въобще това цялото нещо с хейта. Аз не го разбирам. Наистина аз не го разбирам. А мислиш ли, че България е хейтърска държава? Има много такива хора, наистина. Не мога да кажа, че няма. Има много такива хора. На какво се дължи това? И може би, защото понякога е просто по-лесно да изразиш някакво негативно мнение, отколкото да... Да напишеш нещо хубаво. Нещо смислено, да. Дори да не можеш да кажеш нищо хубаво по самата ситуация, да кажеш, нали, ами това нещо, примерно, може да се промени така и така, за да стане по-добре. Да. Нали, пак да не показва. Не да се бутаме заедно всички напред. Ами по-добре е, дай да направим сечено на другия, пък ние ще сме си окей. Той е за нищо не става. Хора, между другото, българите не сме лош народ. По принцип сме народ, който се подкрепя, който се бута. Обаче забелязвам, че... Сега ще говоря с конкретни даже имена. Да, не, няма да го кажа. Хикс певица пуснала песен. И те писали тая пък Селенка коя. Ти се появяваш в Игри на волята. То пък къде е отишъл? От ТикТок. Я си ходи в ТикТока, нали? Аз пускам подкаст. Тая пък за журналистка ли се помисля? Да. Смисъл, говорите с реални. Аз съм виждал такива неща. И не мога да разбера, що първо не каже. Абе, първо искам аз да вляза в някаква друга роля. И той да се амбицира, да му стана готино да каже, абе искам правилно да скоча с парашут или кот и да било, да си излезе от зоната на комфорт. Хора, бъдете добри, излизайте от зоната на комфорт и натрувайте живота на другите. Абсолютно. Това искам да кажа за хейта, а за социалните мрежи, нека се поговорим за това, много важна тема за мене. А социалните мрежи ни създават един комплекс. Както на жените, така и на мъжете. Едни тела, едни перфектни усмивки, едни не знам си какво, розови очила. Тебе повлияло ли ти е това нещо? Със сигурност имало и някакви моменти, в които да ми повлияе в малка степен. Обаче аз гледам много да не позволявам да ми влияе, защото знам, че в социалните мрежи нещата изглеждат по един начин, в реалния живот нещата стоят по съвсем различен начин. Ама вече? В смисъл или си го знаеш и преди да почнеш да влизаш вече в тия среди? Да речем, че и преди съм имал, предполагал съм. Имал съм някаква представа и винаги съм си казвал, абе това сега не може да е така, нали? Тоя не може да е такъв и унакъв. Затова, откакто нали, започнах по-активно аз да навлизам в социалните мрежи, си направих една много ясна равносметка за какво и що става въпрос. Ако можеш да избереш един известен бранд, който да рекламираш, кой би бил? Това е много готин въпрос. Ето тук сега ме хвана. Няма ли някой бранд, който, защото първо аз от малко много скефа на Coca-Cola? Да. Това е един много брат, който е с години. Това е, той се дал Дядо Коледа, той се дал Бялото мъченце. Да, да. И не знам защо, винаги като чуя Коледа и асоциирам с Coca-Cola. Може би милиардите им вкарани в реклама. Но да, сети ли си ти някой бранд? Не се сещам. Може би нещо за дрехи или за ядене. За дрехи или за ядене? Което е любимото ядене? Филия слютеница. Направо. Гръм в рая. Ти тук ма зъби. И сирене, ако може. Ох, леле, да, говорим. Руслан, не съм мяла. Така че направо дойдох е така при теб. Една гладен стомах. Т.е. това сигурно ще има бял звук в подкаста. Да, защото... да ми се правим тук ся. А, добре, някой... Да не знам, пица, някой джънк фуд. Обичаш ли джънк фуд? Е, обичам много ясно. Кой е, например? Дюнер? Е, Дюнер, да. Тук е. И имам си даже любими места, нали, в Русе, като съм я от различни места Дюнери, почвам да си ги оценявам, нали, това сега. Ти 7, трябва да направиш ревюта. Ето, давам ти контент идея веднага. Прави ревюта на Дюнери. Според мен ще стане хора, коментирайте, ако сте за това нещо. Аз ще дойда гост. Наистина, ето, обещавам ти тук, ще дойда гост в Русе да оценяваме заедно Дюнерите. Да, естествено, между другото, Дюнер Джейнсите в Русе. Харесват това. Кажи сега за бранд.
Много ми е интересно. Кой да е то, брат? Прино Дизел, Dolce & Gabbana, Armani. Има много, сега се сещам, че има много готини на парфюми. Между другото, на мъжки парфюми. Аз сетих за Tom Ford. Черната орхидея. Брутален парфюм. Те са толкова много, че наистина ето аз пак сега не мога да кажа един конкретен. Първото, когато ти дойда в съзнанието. Ужас. Кажи де. Какво ка? Не знам, наистина. Добре, с какво се пръскаш в момента? Ми, това ще бъде малко реклама, давай. Обаче се пръскам с един парфюм King на Dolce & Gabbana. Супер. Е, те Dolce & Gabbana, защото са избили тук да... И много, много е ято. Да, як е. Много яко. Като малък, имал ли си първо много приятели или по-скоро имаше по-малко? Виж как аз прехвърлям от тема в тема, нищо общо с предишната тема. Да се живота. Да мишни въпросите. Да. Не мисля, че нещо се е променило много от тогава, но хората, с които съм си бил близък, се старая да продължа, въпреки всичко, което ми се случва, да си бъда близък и с тях. Uh-huh. Сега със сигурност има много хора, с които те първа се запознавам и с които мисля, че може да си останем приятели за много, много дълго време, ако продължим да поддържим. Ти каза, че си много доверчив. Uh-huh. А допускаш ли лесно хора от тебе? Ама говоря ти наистина, mm-hmm, допускаш да кажеш, примерно, тук не ми е окей, да мога да звънеш телефона, кажеш, тук се издъних. Значи, сприятелявам се лесно с хората, но чак да ги допускам, ето това е вече нещо малко по-различно, тук е малко по-трудно да бъда честен. А колко приятели истински имаш? Ми, може би... Максимум, даже не знам дали мога да запълнят пръстите ми на едната ръка. Ако трябва да кажа, нали, хора, толкова хора, че примерно ако ти звънна сега, помогни ми, имам нужда от помощ, съседи си, какво си, веднага ще стане и ще се опита да направи всичко възможно за мен. А ти се отдаден ли си? Аз да. Много. Със сигурност. Ти каза при малко, че помагаш. Имам, да, много моменти, много, в които пренебрегвам себе си, за да... Помниш ли кое е така най-грандиозното нещо, което си правил за твой приятел? Това е интересен въпрос. Просто ще кажа първото нещо, което ми хрумва. Примерно, излязъл съм с някое момиче и примерно момичето трябва да си се прибере. Mm-hmm. И нали, тръгваме да се разделяме, нали, всеки да се прибира. Yeah. И аз просто така, без да питам или нещо, си изпращам момичето до спирката и нали, докато не си се качи в автобуса, не тръгвам и чак като се качи в автобуса и съм изпратил съответния човек, чак тогава си тръгвам. Примерно, това е първото нещо, което ми хрумва. Не, примерно, сега сме на центъра, айде, чао, тръгваме си. Mm-hmm. И нали всеки... Тоест ти си джентълмен, ти се възпитам както трябва. Била. Не съм аз човека, който ще го определи, но... А романтичен може ли си? Може би. Предполагам. Прави ли си някакви романтични работи? Сана, ти говоря да купиш роза. Да. Говоря ти първо да накъсаш, не знам, да напиш нещо да, мило. Да. Да. Значи в такъв случай, да. За който си заслужава? Винаги гледам към хора, които така са ми по-близки, да било то да купя някакъв букет, цвете, да напиша нещо. В смисъл, да не е нещо готово, такова изработено, ми, ако мога... Да дадеш нещо от себе си. Да не е готова работа. Да оставя някаква част от себе си. Да, примерно взимам тук от магазина нещо, айде слагам го в плик, в една опаковка го опаковам и ето, на ти. Еми не. Аз предпочитам да оставя нещо от себе си. Било то с нещо, което ще напиша, с нещо, което ще направя и по какъв начин мога. А Касим влюбчив ли е? Ми... Да. Да речем, че колко да. Колко пъти си се влюбвал? Ама... Всъщност, то няма как да знаеш дали mm-hmm, истински или не. Да. Колко пъти си се влюбвал така, че да те боли чак като нещо не се получава или се разделите или какво ти да било? Ами тъй като до сега наистина не съм имал сериозна връзка, ще излъжа ако кажа, че е имало някакви такива mm-hmm, моменти, но със сигурност е имало пъти, в които съм харесвал конкретен човек. Така. Но... Явно не е било наистина, как да кажа, явно е било просто някаква симпатия. И mm-hmm, затова е било и ти улеква моментно.
и не се е случило, не се е получило нищо. И после не се е случило нищо. Да. Какво според теб е любовта? Опиши любовта с три думи. Е, любовта е просто двама души да посветят живота си един на друг. Ако мога така, най-краткия така да начин да го систематизираш. Да, от началото до края да посветят живота си един на друг и да са как безрезервни един към друг. Аз съм сигурна, че ще намериш някой много готин човек. Трудно ми е ти да го пиша, когато не съм много, много хора по пътя си, защото нали, трудно да се ограничиш само с един човек, сега това ще излезе много грозно, но любовта може да е един или два пъти, според мен. Говори ти тая, да, къде да те фана, да те разтърси, да обичаш до такава степен, че като не виждаш някой да те боли. Да, пожелавам ти го да се случи. Много благодаря. От тъното на душата ми, наистина, защото ти си усмихнат позитивен човек, аз харесвам такива хора. Благодаря. Кажи ми сега за известността. Айде. Известността нужна ли ти е в момента? Тебе храни ли те това? Храни ли те, когато хората те видят някъде да те разпознават? Или по-скоро вече те напряга? Със сигурност. Чувството е много приятно, защото мен много пъти ми се е случвало някой непозната и така по улицата просто да ми каже здравей, Касим. В началото ми беше много странно, защото нали, почвам да се чуя дали не познавам този човек от някъде. Буквално като някакви приятели сме все едно и аз естествено отвръщам здрасти. И чувството някой да те спре на улицата и да ти каже толкова позитивни неща, как те подкрепя, как и да ти пожелая много успехи. И това нещо от напълно непознати за теб хора, наистина е много приятно. Топлите ушички, да, храни, и аз да, се кефа. Да, не мога да излъжа, че е гадно. Не те дразнат вече, като искат снимки. Като такова. На живо чувството е много по-различно, отколкото примерно в някоя социална мрежа, примерно, там да ти го напишат и такова. Въпреки, че и там също е много приятно, също много, но на живо чувството е един контакт един път. Жив контакт и понеже си привка бебе. Така. Няма как да не си поговорим малко за секс. Виж, даже от мъта остава звучи такова. Кажи сега секс. Какво мислиш? Смятам, че това е нещо, без което човек няма как да върви напред. Не може да се размножава. Секс, това е това е на първо факт номер място. Едно. Аз съм слаби да клаша. Въпреки, че има такива връзки, които просъществуват и успяват по някакъв начин да се съхранят и запазят и без секса. Но ти, ако искаш да имаш някаква връзка, която да надградиш в семейство, не е просто някаква връзка там, нещо за кратко, ала-бала и айде, със сигурност някак да минеш без това. Било то дори да го правиш от любов към този човек, дори за удоволствие или за каквото и да е. Ти сексуална ли си? Ми... Добре, от едно, от 10 колко си сексуална? Айде, ще кажа с моето любимо число 7. 7? Айде. Това е доста високо число. Какъв тип жени харесаш? Със сигурност на първо място да са добронамерени. Добре. Да. Слушай сега, въпросът е чисто визуален. Визуален. Руси, да. Черни, верни, неверни, от Варна и така нататък. Няма значение откъде, няма значение с какъв цвят на косата. Смисъл, за мен това са някакви неща, които, смисъл, ако тя се харесва такава каквато е, за мен това е най-важното. Да, ако ти дойде някой път ладжан, ти представяш си го, бе, човек. Не, че имам нещо против с жените с лилава коса, ама нали сега мен, примерно, мъж с лилава коса не би ме възбудила, бата. Айде, ще кажа брюнетка. Брюнетка. Добре, имаме брюнетка. Високо ли трябва да? Ми... Няма значение да не е прекалено по-високо от мен, защото все пак не би изглеждало добре. Да. Абе, никой не знаеш. Може да изглежда добре. Зависи. За някои хора, между другото, за някои мъже това е фетиш. Да. Жената да е по-висока от тях. Даже съм гледала такова порно. Много интересно. Направете го и ви. Добре, забрах си мисълта. Така, да, трябва ли да е слаба? Или трябва да е по-скоро с фит тяло, така. С фит, да. Да има си, да си има... Да си има там... Да. Ти си праскова... За какво да се захване? Да си има, да не. Значи не обичаш... Не, прекалено слабото, не. Не те кеф. Не е мой. Гърди, важни ли са? То това реално...
Щях да кажа, че не е нещо, което може да контролираш, но щях да излъжа, защото е нещо, което може да контролираш, въпреки че не е по естествен път. Айде, сега ще се обиждаме ли? Ще се обиждаме ли? Но... Бива, да, бива. Добре. Колко трябва да е голяма една гърда, за да бива? Да, нормално. Да пълни шапа. Да. Чакай. Кумаш, стой! Так! Да, да, нормално. Ишко, аз съм с 475 да, кубика, сега не мога да ги видиш. Да. Но са много приятни. Не ще се рекламирам, само казвам. Аз съм фенка на големите гърди, въпреки нали, че харесвам мъже. Но като видя жена с големи гърди, ставам като превозал от таленц. Да. Е, така, аз да явно искам да случа. Колко аз ти... да бъда честен, ако мога да си избера жена без или с корекции, бих си избрал без. Нали? Без корекции. Естествена кръста. Хубава тема подхвана, да. Защо? Аз нямам нищо против, нали, тези въпросните корекции, нали, ако са в границите на нормалното, защото всички знаем, че има примери, които са скандални. Има хора, които прекаляват. Но. Така е, да. В крайна сметка, ако е в границите на нормалното и ти чувстваш е това окей, за теб и се чувстваш окей с това, нали, защо не? Но ако трябва да избера жена с корекции или без, смисъл за мен си, със сигурност ще избера без. Без корекции. Значи има новина. Сим би си избрал жена без корекции. Да. А добре, хиалуронче малко нещо или? Кот такова. Както майката е родила. Ще го мислим. Ще го правя. Задавам си три въпроса на мъждруто на всеки един мой гост. И първи от тях е, с коя известна личност никой не би седнал на една маса? Оу, така. С коя известна личност не бих седнал на маса? Да, да. Може да не от България, не задължително се ограничава. Да, да. Леле, не ми хрумва нищо. С кой печах толкова, да не седна на маса? Да ти е неприятен някой, да ти товари, да те... Да. Е, това е готин въпрос и сякак не знам кого да кажа. Айде, помисли си ти и задам другите два. С коя известна личност би правил секс? А, е, това е готин въпрос. Да. Въпреки, че тук мога да отговоря, но мисля, че това момиче няма... Не съм сигурен дали има или няма корекции, но Мадисън Бир. Найс. Тя е много готина. Кефи ме. Пикаш, да. Няма проблем. Там няма да я върна. С коя известна личност би имал брак семейство? Брак семейство. Тук вече нещата са извън секс. Кардирам. Сега ми хрумва една актриса, която аз много харесвам, и това е Мила Кунис. Не знам Мила Кунис, знам. Да. Мила Кунис. Е, как да не знам. Много ми да, харесва. Готина. Да. Тя с Аштън Кътчър. Или се разведах. Не помня вече. Не сме се не чували от това. Присво се чуваме всяка неделя, ама тази неделя нещо не се разбирахме. Не се чухме. Помисли ли си за с коя известна личност никой не би се на една маса? Е, ми... Де я знам кого да кажа, човек. Може би няма така, не знам. Няма така. Няма някой, който да като виж... нещата. Няма някой, който като виж по телевизията и каже, айде бе, човек, айде вече сменяш проблемата, цък. Ми, дори да има в момента, точно не мога да се сетя. Няма такъв човек. Е, със сигурност има, ама просто в момента не мога да се сетя. Има, няма да лъжа. Със сигурност има, но просто в момента не ми хрумва. Може би ако седна да вкъщи да... Напиша едно асе. Да поразуча малко. Аз между другото, като всеки път, като го задавам, и всеки път ми изниква различен човек в съзнанието. Нямам идея защо. Предишния път беше Доналд Тръмп, въпреки че на мен Доналд Тръмп ми е приятен, като, нали, срис много хора тук сега да му не хейтят. Просто имам чувство, че той като вземе думата и няма никога да я пусна. Заради това по-скоро не бих седнала, но може би някакъв бърз чат, бърз разговор бих имала. Бизнес чат. Един последен въпрос, който между другото ще го гледате в другия канал. Абонирайте за другия канал, абонирайте се за моя канал. Касима уникален. Бъдете по-добри хора. Това искам да ви кажа. Бъдете по-добри и не забравяйте да се абонирате, защото правя по 100 000 гледания, а няма абонати. Е, бива ли това? Това нали знаеш, че то е... Закона на Мърфи. Кажи ми... Гледат, но не следват. И това. Това е като влизаш в библиотеката, само за да така да прочетеш книгата за малко и после да оставиш пак на рафчето. Така че абонирайте се наистина и в КБВ клипове се казва другия канал. Така. Слушам те сега това въпрос. Айде, сега ще ти задам един готин въпрос. Давай.
Имаше ли някакви представи относно това, примерно преди 10 години, къде ще се намираш като развитие, нали, начин на живот, връзка и всякакви такива неща след 10 години? Не можах много да го задам. Да, Разбрахте какво искаш да и кажеш. И дали си успяла да... Да постигна целите, да, които съм точно си положила. Преди 10 години бях на 13. И бях тъкмо влизаща в тия години, къде е запомнен. Айде да не е преди 10, айде преди 5 години. При 5 години дойдох в София, между другото. Целите ми бяха коренно различни от това. Mm-hmm. Живота ми се обърна на 180 градуса. Аз не очаквах, че всичко това ще ми се случи. Запознах се с един човек с тъмбини, ако не гледаш. Поздрави. Той ми преобърна целия живот. Понякога наистина един човек ти преобръща целия живот. И сега всичко това, което ми се случва, някакси ми е като магия и граба от него с пълни шепи. Радвам се, че ми се случва. При 5 години супер исках да бъда фолк певица. Сега много ще изненадам. Исках да бъда фолк певица, наистина. Това ми беше... Аз заради това... Не заради това. Аз дойдох да уча в София PR, Public Relations. Исках да се занимавам с маркетинг, с реклама. Но главното нещо, поради което дойдох в София, беше да се развивам като по-фолк изпълнител. Слава Богу, че това не се случи. Ти обичаш ли да слушаш по-фолк? Аз няма какво да си кривя душата. Мен си ме влече това мазничкото, ала-бала. Коя ти е любимата песен? Любима песен? Да. Еха, въртележката. Направо, да. На въртележката, да, те повоза Касим. Благодаря ти, че ми беше на гости. За мен беше чест и удоволствие. Много си готвен. Радвам се, че хората видяха в една малко по-различна светлина, различна от тази в игрите. Пожелавам ти от тук нататък хората да като се сещат за теб, да не се сещат като Касим от игрите, ами просто като Касим. Надявам се, да. Стискам ти палци. Благодаря много. Чао. Чао. Хора, последете ме. Аз вече го казах 100 пъти. Обичайте се. Идват много яки празници. Бъдете с хората, които обичате. И в КБ е по-готина. Никога не е била в нито един подкаст. Между другото, никога не съм жарила толкова някой. Колкото теб. Добре, така, добре. Че... Оценявам. Чао. Айде.